Ето така твоят Господ ще те избере, ще те научи да тълкуваш сънищата и ще завърши своята благодат върху теб и потомците на Якуб, както завърши своята благодат върху твоите предци Ибрахим и Исхак. Наистина твоят Господ е всезнаещ, премъдър, знае всичко и във всяко негово дело има мъдрост и благо. Кълна се, че в разказа за Юсуф и неговите братя има знамения, поучителни истории и уроци за онези, които искат да вземат поука. Ето как братята на Юсуф говориха помежду си. Юсуф и брат му, Бениамин, са по-обичани от баща ни, отколкото ние, въпреки че сме голяма общност. Наистина баща ни е в явна заблуда. Един от тях каза: убийте Юсуф или го оставете на далечно място, за да спечелите изцяло вниманието на баща си. След това, като се покаете, ще станете праведни хора. Един от тях, който ги слушаше, каза: не убивайте Юсуф, ако наистина трябва да направите нещо, оставете го на дъното на кладенеца, за да го вземе някой от преминаващите кервани.